Което? Намери червен плат. Червената армия на червено се радва. Ели беше или... Пиши, пиши, пиши. Дошле. Добре дошле, казвам. Майче беше, дошли. Добре дошле, скъпи гости, казваме. Докато се туткаме, гостите ще дойдат. Дай на мен. Леко, тате. Добре дошла и, са казва на руски. Ама как се пише?